Здравейте, Виванс. Нарочно говоря така. Това е Ecstasy Craft. Тук сме аз. Unstoppable. Така. Понеже не ми се занимава да игра, ще бъде малка лигавщина. Ще коляме идиотчица. Мечът ми дава отблъскване, едно и проклятието на членостоногите, буклюци. Е, паца. До сега играх малко CS, нещо лага. Пъъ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 
Че чупим малко въглища, че криза и няма. Не, с какво си падаме печката. Тивенска любов. Тя не... Криза е сега. Трябва падаме печка. Циганска любов. Ако ви хареса, ако ви хареса, хареса, хареса този епизод, пишете в коментарите дали да продължам с Майнкрафт простотията. Ей, така. Сега ще видим какво ще правим. Първо че да спаме тия въглища, понеже е криза, не с хвостепене печката вземе да стигаме. Така, събрах 37 въглища. Въглина, камен. Каменни въглищи. Че не е това му хуче искали. Ей, Арабат Зоди Волкър. Ти боле дус и бе бок люк. Бе няма се лига тукаш. Ка Майнкрафт просто ти е крипър. И паек срещу ми. Не, ти ден мреж. Така връвта от паек. Не знам ви, че се побезика малко с тех. О, не, той на малко живот ще умре. Не, не, моля те, Господи, помилуй. Господи, помилуй, аз ще умра. Господи, помилуй. Половин сърце съм ще умра. Не. Да ще отиеме в къщата бързо. Тя е малко дини, сезона на дините. Хей, на половин сърце съм, браво за мен. Браво за мен, луда машина съм. Съм непобедим. Аз съм буклук. Аз съм пустиняк. Не струвам за нищо. Че я осветим тук малко така, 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 така. Така, ара буклюк, си буклюк. Бъде, идите ми на спам, идем бе. Така. Кой го каза? Киберстар Даунс. Оф, старва ми хиперстарт. Може, ще ти чупим кофата, бе, буклук. Мръдни бе, пачавра тъпа малуна. Не мърша долна, мърша проститут. Да, да, дай ми песка. Кобълстон. Кобълстон, добре. Дърво. Супер.
Thanks. Кеси е бут. Явам бе. Какво ара? Ара, къде искаш да лежи? Не! Не, не, за мен всичко, всичко, за мен всичко. Бе, какво отпиде? А, така, само аз трябва да взимам, бе, ти ще има, взимаш бе, буклук. Мръже, бастун. А, мръде, бе, буклук. Нещастен копеле долно. Картофи. Картофчета, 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 картофчета. Гив, гив. Взех ли на твида? Да, картоф. О, да. Да. Печен картоф. Дай си на мен. Дай шапката, главата, буклук. Така, мерси. Мерсаш. Дай бро. А, да, бронята е малник. Аз съм с глава на зомби! Ура! Ура! Боже, защо са те като мен? За кеф сме като те, ако имаше PvP душе. Ако имаше PvP ще ти е дунканчето. Как? Дай меч, бе! Ей, буклук! Дай меч, че прибием тук. А, така, тенкс. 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 Браво, бич. Браво, Джони Уокър. Браво за тебе. Дай да убирам, че няма какво да едем, че е криза, бе. Мри. Мри, куче. Мри, куче. Буклук. Кой иска да купаем заедно? Аз. Какво ми даваш, бе, кук? Кво даде, бе? Де паржоли? Де паржоли? Мри бот. Що е, бо? А, ти съм бил кълъв момент. Буклук долен пустиняк да пукнеш да на мърша да на пропаднала нещастна, що нямаме зем. Сте... Ти не ви умършата долна керлива пропаднала нещастна мършава. Не пак ще пращам, докато не приемаш няма. Се откажем. Не, буклук тъп. Ти му и кажа маймуна нещастна. Ай, рак пага, бе. Е, няма пена, бе. Дреме ми. Оф, леле, ненормален съм, ей. Имам проблем. Ако искаш приемай, бе, пача ме, не ми пречи. Йоу! Права, фрирам. Фрирам, баце. Луда машина, луда машина, луда машина, луда машина, луда машина, луда машина.